Здравейте, казвам се Яни Попов и съм бранд менеджер в Sport Vision България. Избрах Softune Digital, защото това е поредната стъпка в моето кариерно развитие. За Softune Digital научих от Google. След като ме привлече, реших да се поинтересувам повече. Исках да разбера за курса, какво се изисква за да кандидатстваш и какви умения ще придобиеш. Прочетох за лекторите и техния опит в дигиталния маркетинг. Прочетох позитивни обратни връзки от вече завършили курсисти и това допълнително ме мотивира да кандидатствам. Записах безплатния въведителен курс и там разбрах, че Softune Digital е моето място. След като завърших цялостната програма, с гордост мога да кажа, че съм специалист в дигитален маркетинг. Softune Digital ми даде увереността да поема по-голяма част от цикъла на моята работа. Като бранд менеджер, освен с поръчка, оптимизиране и проследяване на резултатите, участвам активно и в плановете, свързани с дигитален маркетинг. Това даде големи резултати да популяризираме компанията в дигиталното пространство. Като съвет към бъдещите маркетолози, бих казал да бъдете активни, да не се страхувате да изказвате своето мнение. Вие сте част от един екип и всеки един от вас е важен. А за тези, които се чудят дали дигиталния маркетинг е за тях, съветът ми е да пробват безплатния въведителен курс.